да посрещна вече Емануела Толева, защото е време за навиците на успеха. Тя вече е в нашето студио. Здравей, Еми, много съм щастлива да те видя отново при нас. Също и аз. Кой ще ни представиш днес? Кой успял българин? Дамата, за която ще ви разкажа днес, се казва Силвия Павлова. Това, което може би е най-интересното към момента за нея, е, че миналата седмица тя обяви, че за втори път е поканена от английският кралски двор на празник на кралското семейство. Първият път е било по повод първата годинка на синът на Меган Маркъл и на принц Хари Арчи. А този път е по повод празненствата, които са организирани това лято в Бъкингам за 70 годишнината на качването на кралица Елизабет на престола. Така, каква е тя? С какво ти направи впечатление? С това, че всички казваме, че е много важно да бъдем позитивни в тежките моменти, да. Когато имаме трудности. Тя го прави и го практикува всеки ден. И това ще стане ясно и от видеото, тъй като тя разказва за този свой навик. Добре, гледаме Силвия Павлова сега. Сега. Силвия е майка, съпруга и предприемач по призвание. Тя говори 4 езика, а като студент по международен бизнес има възможност да учи в САЩ, Франция, Китай, Виетнам и Мексико. Всичко това в комбинация с живота и работата ѝ в Англия допринасят за нейният богат опит и колоритен характер. Той си личи от библиотеката в дома ѝ, изографисана с старобългарски букви, от декорациите с естествен мъх и от малката зеленчука.